Така, здравей, Ник, не спря моята кандидатура за твоя сервер KiwiCraft и надявам се да ти хареса. Построил съм една малка грозна викторианска къща. Не знам дали ще ти хареса. Това е твое мнение вече. Ето това представлява къщата. Отвътре не е обзавеждана. Така, мога да говоря по скайп. На 13 години съм. Какво да кажа друго? Това е къщата, не е обзавеждана вътре. Вече решението е твое и на екипа на KiwiCraft, който отговаря за кандидатурите. Това беше от мен. Други въпроси, ако имаш, ще ти отговоря в скайп. Пиши ми, имаш ми в скайпа. И така. Чао!